Всички вас да ставате на крака и сборни аплодисменти да посрещаме най-красивата витолетка и нейния кавалер. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет. Thank you.
тъпичка най-красивата виторетка. Зеления кавалер за всички уважаеми приятели и гости. Оркестър Фейсбук Митко Орела, най-доброто специално за всички вас. Айде, колеги! Thank you.
красива зарядка, зелени кръвенели за всички приятели, всички младежи, всички гости. Една яка конкуренция да направим във Фейсбук. Съчало, вземете и еца! Благодаря ви,
Дословно да за всички свои приятели, всички гости. Oh,
Добре, айде сега цялото да оплакам всички приятели на Мотивенки, на Дансинга. Просто специално оплакам се в директа за всички свои приятели, за всички младежи. Добре, айде, една песен. Джам, джум, па, пум, Let's see the ocean.
за цялото семейство, за всички гости, за всички младежи. Айде, места! Айде, кача!
за най-красивата мирянка, за цялото и семейство. Камар, зуба, меномяка и фото на само. Айде, Фейсбук! See you.
ви кратки заедини, заедините родители и всички приятели и гости. Следващото изпълнение на оркестъра. Thank you.
Специален поздрав за шефа на Мюнхен. Един марш за шефа на Мюнхен, колеги. И за най-красивата разведничка поздрав от абитуриентката. Само за шефа на Мюнхен, за неговата съпруга, за рожденичката, поздрав от абитуриентката. Кукла Барби, колеги!
Колеги, продължаваме, може да бъдат си специално за Паци Тоши, за най-красивата видолетка за ни, за всички приятели гости, пожелание всичко силно, Господи. Най-вече за камарена за Боги. Te lo mando a mi tu
Хайде, тече. Може на данци да заболявате компанията, ще да правим закона. Хайде, Кълчо! Thank you.
сина ветеринарка, нека да живи здраво за цяло виженство, за всички гости, всички празнуващи и Кино казва, не всичко е пари. Поважно уважението и да сме гъм човек да се уважаваме един друг. Айде, пожелание Зелена Яка! Ехо, добре, Oh, you
вече, нали? Да знаме. Ходи гляд. Айде, чудеме ли? Айде. Сестрички, нека да са живи здрави и за всички гости!
гости, я Шамид Корева и Пенцо!
Καβάζω να με ρουμιάκι, με ρομέσκι, με τραβέσκι, με κίσκι, με κολίτσι. Έλα, άρα ο τσέτα, ζούμε τη ρεύκατα. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Добре, че е негативно! Дай му
гръста, гръста. Абе, давай някоя гривна, белезим нещо. Нема някоя ограба. Не може. Тя не е застрахована. Volkswagen Golf 4. Подарък. Сега получава само ключовете, утре ще види колата. Да, условията не позволяват, но ще си я види, тя си е нейна, забравя да си я кара. Без аварийно каране. Моля аплодисменти за родителите за този чудесен подарък Golf 4. И така, сега по желанието на Тоши и Бисерка. Пепи, Митко Нело и той с мене. Минаваме при всички гости по един поздрав, да има за да уважим всички. И после обръщаме внимание изцяло и само на абитуриентката. Започваме с кръстника тук, Киро Марона и неговата компания. Рожденичката, ще уважим всички гости, заповядайте колеги, цели оркестър. Солистите. Така, нещо по ваше желание да поздравим абитуриентката. Песен, кючек, каквото искате. И така, от кръстника от Киро Барона, неговата съпруга от цялата компания поздравявам. Най-красивата абитуриентка, Емили, нейните родители, всички гости, с Тите Мангел, Обароли, Барбалита и Силес. Да кажа какво иска.
за добре дошъл. Хайде!
Живи храброто кле, крепили. Подържаваме по сценари. Добре ли малко назад, после на бъдите? Добре ли? За вашата прекрасна компания, за Виторетката, за нейните родители, за всички гости, музикални желания, оркестъра на ваше разположение. Нещо по ваше желание.
и за всички гости, които са уважили абитуриентката и нейните родители. Хайде, нещо много от оркестъра. Поздраве от Чичови за най-красивата. Хайде, една тактика да направим, че това е. Всичко е математика, Пепи. Да. Дали знаеш? Така е. Oh,
цялото семейство, за цялата си компания, пожелания на Саши.